Добре дошъл. Кажи ми, те стълби сини ли са? Ми не. Червени са, прозрачни. Не са прозрачни. Нормални. Да, А? нормални червени. Нормални червени, като на Добре. мусланцето. Маля кола. Маля сад. Сад мобил. Това е сад мобил, бе. Много добре Това е звучи. мъжарен мобил. Ножара му бил. Е, това е. Май, качвам се веднага вътре. Сад му бил и ножара му бил. О, момче, да така е. Много интересно. Мале, виж, има кула по средата. Смятай. Карай, мак. Води, мак, че скоро ще умра. От това кампени. Ще видя. А, чай се направя на безсмъртен, баси идиот. А, те направи се, чай аз да се направя. Ах, идиота си. И чай ще стъкна. А, спусвам на 16 кръхове. Добре. Иде. Това е основната на мапа. Основната зала на мапа. Вижте, топ, дон, не искаш да го натиснеш. Don't you dare. Е, то сля? Не то. А? Не то, да. Чакай, чакай, искам да изкоментирам тази картина, оде я получи. Где получи да мнение да я тури в тази картина. Маля, тази картина пък много яка. Не се доближава много момче до там. Аху. Не се доближава до тази картина, защото легендата гласи, че ще пропаднеш в нея, в тази дупка. Какво стана, бе? За кого умрях? Пропадна от дупката. Легендата та... Легендата та удари, момче. Чакай, чай, чай да видя тая. О, та също е яка. То Люк Скайуокър ли е това? Това е баща ти, бе. Не го ли познай? Где да Аз умирам, защото кампя, бе. За кой не ми казваш, че кампя? Не ти казах да си безсмъртен, е. Минчо. Ми пак съм безсмъртен, съм и пак кампя и ми взима кръв. Но а ти не си ни нормален, бе. Бе, този кампметър смутан дец ми туя. Мале, тази с очичи много лошо ма гледа. Те е зопи. Ти знаеш, че е таз, че е женски пол. Ми таз е више. Мая, ко ма прави? Удръма, издеве? Удръма радиацията, момче. Ой, тя ще ме уби, бе. На 10 кръв му остави кучка си. Радиоактивният конджор. Конджор. Това конджор ли? Да. И кой как... И що ни пише, че е конджор? Маля кръвя, бе. И... Що не мога да пикая кръв, бе? Сега се сещам, че това е недостатък. Винаги съм искал да пикая кръв. Ей, това е. Като получиш рак на простатата, ще пикаеш кръв. Спокойно. Може да се случи. Остидас, братче. Моя е тоя мап много интересен изглежда. И много хубава текстура. Ей, това е много хубава свят. Да, е. Simple. Не знам. Не, аз ще се кача на главата ти и ще натисна бутона, докато съм на главата ти. Стой. За всеки случай, да не изкочи нещо отдолу. Мръдни малко. Напред. Ате. Ате. Натискам го бутона, да знаеш. О! Това гърми, бе. Звук се чу обаче. Опа! Мале, добре се получава. Хубаво гръмнах, като пили също. А, ти не умря, бе. Мале, ко правиш, бе? Ти гърмиш, бе? Ти си на фойерверк мязаш. Но Смак, як лъпута главата ти. Ко мислиш за тази картина? Тая картина мисля, че е това съм аз. О! Аз ти казах. Се доближиш до тази картина, ще там смука дук. Не бежа. Ами аз самам показвам, че съм това съм аз. В тази дупка. Не значи има още.
Ма, е, то къв е? То прилича на... на Иван. На кой? На Иван прилича. На Иван, ле? Иван. На кой Иван, ле? Иван баща ти, бе, кой? Ле, тост пък ма пали. Огън ма удря в главата. А, той има другия. А! Къде отиди, бе? А! Кой е това, бе? Омага, омага. Чувствам се в Соник. Мая, много яко. Втори съм по един на всеки ъгъл. За бързо избягане от смъртта, някакъв те гони. А, е то работи. Защо не работят тия? То защо не работи? Маля! Добре, на моя мама, какво работи? Ай, ти идиот. Маля, момче! Къде са, ме? Маля, виж го! Маля, виж го! Омага. Къде си? Не знам къде съм. Тук в стаята на Стани богата. Маля, има... Ще да излезна от изхода. Где отиваме? Маля, моля да ме возиш, а я? Ей, не може да... Ще да ме убиш за малко, бе. Е, що не мога да ме возиш? Маля, ножаря мобайл. Ножаря мобайл. Ножаря мобайл. Абе, трябва да пишеш Карл, е, кой това му бая, това да не ти телефонен номер. Идвай след мене. Ай. Аз точно така бях. Маля, каква е тази стая? Каква е тази стая? Маля, виж го това как сиди. Бах си сиди. Без крака, без нищо. А, има крака. Тос. Ме е тази много ме изплашва Диана. Е, тос е той. Тук трябва да туриш някакви звуци на дед да крещат. Алма, маля, тури звука на Алма. О, това е много яко. Маля, ето пък гарвана. А, ето, вземи го от крепива, е. Ето, за никаква работа не става. Ето, просто никаква, нищо не може да свърши. Остата му виж и къде отива извън нормите. Маля, това е вече веднага, познавам, че е румен. Няма кой друг е. Тос кой? Мале, това ми прилича на къра с 120 години. 120 години. Страхувам се, бе. Е, тук искам на стола на богатството да влезнеш. Богатство с пистолет. Сядай на стола. Сядай на стола. Чакай, аз. Сядай на стола. Другия стол е за мен. Колко? А та врата, що се затваря? Не може да мина от вратата, бе. Момче, какви са тия фалши дизайни? Ауей. Те, чакай да седна. Е, това ще стреля. Маля, завъртя се. Ма що не може да ме убие? То направо ме стресна, бе. Стреси ме направо. Аз мисля, че това няма да ме убие. Викам, то само се върти играчка. Да, влез. А, маля, now you will die. О, какво е то? Това баща ти? Не, то не е баща. То на Luke Skywalker баща му. Лизай. Маля, хвърлям крабовете. Това е баща си. Аз му фърлям крабови на главата. В очите. Човек при баща си. В очите му ги пускам, ей. А, now we will die. Маля, умирам, уже. Това се оказа прав. Умирам. Това се оказа прав. Това се предполагаше да го качиш след като влежи във вратата. Никъде това да се окаже прав. И се усмихва на всичко отгоре. Тя се качи на името си. А, то пък не му е. Аз го направя да не се качат хората нарочно, да. Да им се качат по името. Да ти пикаят отгоре на името. Маля, аз веднага ще го направя. Близи, пресветляй врата. Не можах, аз то останеш да оцеля дупката. Маля, Knife Arena. И кой Knife Arena? Маля, какви са тия хора?
Това пък гърди, че му виж писа. Това е жена да знаеш. Тук гледа, виж, много се е чесал, момче. Някой ти яса чесал, ама то направо се разчекна. Наистина се разчекна. Мале, тук има фонтан, бе. Я чай да се изпике. Ей, това е. Това до сега не съм го правил, детка. Кое? В фонтан да се изпике. Човешкия корем. А, отдолу пък има други работи. Това е ада ли? То са мърда. Мале, той ма хипнотизирва, бе. Това е арената. Това е арена за битки. Той ма хипнотизирва, ада. Тук може да се правят турнири. Хипноза има, момче. Учити ми се въртят. Не се хипнотизира, защото... Турнири може да се правят. Е, тая, какво ще кажеш за тая картина? Чай да видя. Това е вилица ли? Вилица е. Чакай. Не, това е от Star Wars, ония дето големия робот. тук е манинки хора ли има, бе? А? Тук има манинки хора. Ми чакай още да мисля малко. Това е Елена, бе. Елена разчетна. Вилица, беше и от Star Wars, но беше и... Това е Елена, ще ми остане окончателното... Окончателният отговор в стола на богатството, където ставаш беден. Бе, не знай това какво мислиш. Бе, тая като ми. Мале... Това е поръча на сапун. Добре. Не знам. Искам да не се умиш с това гърба. Като се къпиш. Отей тук ли за рабата? Ай, момче, много мръсно това най-вече в сървъра. 18+. Напиши е тук 18+, червена точка. А пак това главата му. Не си видял още. Още е рано да къркаш за 18+. Не е за мен е работа. Обаче е много яко. Хубави са картинци ка цяло. Чакай другата да видя. А, това е Батман, бе. А, това е Батман, бе. Това ме разочарува на цяло. Тос път. И чай да гласувам сирим. Абе, къв е това със тая ръкчичка, Батман ще ми се прави. Бе, то ме напая краката му. Изобщо не е. И той е тук, за кому са дълги опашките? Очалата. Антените де. Той е баси идиота. И някаква мъгла има отзади му. И това кое изобщо съм запалял се. Запалял си гащите тук. Дими черно от газа му. То направо го... А, че е да прочета тук. When Nojara kill you, lie down, try not to cry, cry a lot. Ей, това е. Ей, тая картина много време ще ми отнеми. А това не е ли ми това, бе? Мале, сега оста... Ей, това отгоре пък ми прилича на динозавър. Наистина. Не знам какво може да е това. Caution. Ей, чак, знак Турел да не се подхлъзвам. То знак, що не мога да го бутна? А? Не още. И как нарочно, аз искам да бутна знак. А, не искам да го буташ. Искам той да ти го бутне. Аз му се маркирам на главата. Тук ще се извършат велики битки, момче. Велики битки, нямай къде стъпваш. О! Казах ти. Фарата ми крачка. Мале, задръстех се. Няма решение на този проблем, момче. Той никой няма да влезе заедно, ето това. Ама не аз не се задръстех ми. Отгоре главата ти се телепортирах. Нещо такова.
Това сега дали ще умра това, ако стъпна на него? А, не, я е това. Ой, това ме уби! Ой, падам! А, ама то не ме убива веднага. Аз мога да варя по лавата. Подгответе се. То ме задръсти пак, бе! Това е нищожество. Ей, за кума удари. Това сега не слъща. Чуй в другия край. Мълчу е другия край, ме. Мълчу е, мълчу е, ме. Мълчу е, мълчу е, ме. Ама то долу ли трябва да слезна? Да. Това не е ли кнайф? Ада. Ада на ножаря. Чай сега, аз забравях това, кое беше. Е, това беше нереалното. Охо! Удари ме главата. Ай, идва да се въртиш с мене. Какво правиш, бе? Мале, останах на 4 кръв. Момче, те убия, бе. Си бие, ста няма да живееш. Мале, хем се въртя, хем пика. Имам пред... Къде се рестартира рунда, що не спира. Мале, са от тука, бе. А какво стиш на главата ми, бе? Ей! Да. Сиди на главата ти, що ти искам. Харесва ми да сиди на главата ти в момента. Много да се чувствам на главата ти. Ай, махай се. Ви кога ще махам, че сидиш отгоре, бе? Май, изпадам в истерия. Ай, заклима. Опа, падна във дата, бе! Идиота. Вече тази вода трябва да го направиш безсмъртна. Много умирам в... Много умирам в нея. Тая арена е провалена. Ей! Спри се! Спри се да вариш. Се спри. Миш, как се спра, като ти мърдаш? Ай, ма... Удара това! Ами че, мисля, че трябва да използваме това горе. Идваш на 99 спре. Използвай тук, че това е много опасно. Ай, пробвам се кача на абажура. Чуди да се дали може. Сега не разбера. Нимай. Много е ниско. Мале, под светлините на прожектора се внимай. Кво правиш? Видиш какво съм направил тук. Защо не ми казва, че тук има дупка, бе? Мале, оттук може ли се пусим граната? Мале, аз нямам граната. Ииии, да ти бадо ява. Имаш, ама... А, може да пускам граната. Отдолу. Записа ли дупката? Да, записа я, бе, да. Тая дупка? Тая пролука, не е дупка. Момче, знаеш, че за първи и последен път може да пикая в тази дупка. Аз го запазя, какво мислиш в това мап? Така ще го пускам, като се депресирам да пикая тази дупка. Да, срам. Бах, мизеника. Ще се самозадоволявам съм. Си като ние хора са от някакви откачени фетиши. Де се възбуждат от някакви странни неща и ти тук да не пикаеш. Не пикая дупката. Тебе това те стимулира. Мале, искам да ми направиш дупка да се пикая. Няма да ти направя дупка да пикаеш. Ай, махай се. Ей, тука, ей, тука. Взел това от тази стая. Ей, тука, ей, това нещо. Ей, хей! Кова е тази цензура, бе? Тама ще я да съм... Цензурено директно. Да правя някои работи. Неприлични. Да си ги правя. Мале, това сега искам да пани на главата ми. Мали са? Сега мудри, бе. Мисли тоя бутон, бе. Тоя бутон ли има? Мале, пада на главата ми. Приготвяй се, приготвяй се! Мале, мачка ма. Мале, взима ми кръв. Впечатлен са. Сега не мога да избягам. Аз ще отпикая. Страхотен асансьор, момче, за първи път виждам асансьор. Да. Да. Ей, това е. Този асансьор, знаеш, че фалшиво се движи.
Не знам какво. Мале асансьор, не ми асансьор. Офис. А тук е бомба има. А къв е то? Мале. Мале. Мале, това е твоята къща ли е? Мале, тук е бюро има. Това е твой офис. И я напред, прямо, е тук напиши, искам да напиши в списъка. Това е моето бюро. Да. Ей, мале, има бой. Порн бой. А, плей бой. Мале, това много яко. Мале, пари има. Мале, че са истински. Има 10 000, 10 000. Значи имаш много пари. Где скача? Да. О, така, какво пиш тук? Играй на лоу. Адженда, прегунтас. Но то направо са чете. О, мале, тук, момче, докато че играеш на лоу, виж какво правиш. Порно гледаш. Мале, порно хъп! Тук, веднага искам да го махнеш този сайт. Този сайт, веднага искам да го махнеш. Пикаем му на остата. Тук веднага искам то, вместо този сайт да туриш. Какво е има? Няма. Тук искам да има екс хамстер. Няма. Екс хамстер ще туриш. Какво да има? Екс хамстер. Кой е това? И то е порно сайт, бе. Кой е това? Един от най-популярните. С хамстери. Да, бе, те се пише. Не с хамстери. С нормални хора си. Мале, порно хъп. Ами тук... Къде се изпекава тук в шкафа, нещо? Тук ти горе има чак, бе, бас. И лаптоп има всичко. Той лаптоп мое ли? Това е мое, бе. Това е моето бюро. Тинпак пише. Което бюро е от другата страна. А? Това е нашия шефския офис. О, мале, момче, да правим да топли сърцето. Да топли ми устата. Мале, тука има пък друго работо. Друго работо. Да, то е шефски офис. Не, той е то бюро. Ама аз имам компютър на него. Компютър, що не направи? Да. Мале, много яко се вижда. 8K... Еха. Това от видео клипа. Много добре. Да. Там няма. Тук работиш в YouTube. Тук работиш... Тук се рендираш видеото. Я? Сайта, пак тук... А това момче, тази картина не е актуална. Това трябваше да е мое. Тази картина не... Тук където аз работя с програмата, но само че трябваше да е на моето бюро това нещо. А, да ли е, да. Е, къде е правя видео? Къде е? Искам да ми туриш и аз как рендирам видео. На моето. И как да те снимам? У вас да дойда да те снимам. Не, става просто... Тесови. Това не искаш? Да снимам как си ухилен. Панам мишката, ухилен са пред камерата и да го снимам тук на лаптоп. Защо нямам стол на моето бюро, бе? Имаш, бе, ето го, бе. Ще да те бутне. А то са бута стола. Мале, стола заседна в мене. Мале, стола заседна в мене. Или аз заседна в него. Ако дръпна. Той ти виж какъв е фалшив. Мале, то същкът на порта в стола, много яко е. А ти ти стоиш, що не може да ги направя? Да се бутаме с стола и ти долу вместо с коли. Ми да, много яко. Качвам с стола, някой те бута, яма бутни. Ива? Как ще бутам? Я? Не може. Никак не. Не, всичко разбърка тук. Бегар. Шефския офис, виж какъв голям компютър има. Кой? А? И това е компютър. Е, тук има кола. Това е нещо, ти взема цялата стая. Enjoy кола. Да, кожат не еш. Мале, само, че не работят в момента. Има един. Не работи. Не тук има кожица. Напиши, искам да ги оправят. Напиши, искам да ги оправят. Тук съм ти турил кожа да събираш бокуци. Много обичай да събираш бокуци. Ми да, има нещо такова. Все пак, това е твой отдел. Това е с инструмент, без инструменти нищо не може да се направи, без текстури, без такива работи. Това е ни.
Нюма умава. Добре, Нюма. ще почекам. Нюма. Нюма. A few moments later. И нещо иска да промя ние. Нюма. Нюма. Ще мъкнеш ли вече? Нюма жава. 2 hours later. Ни умоумажава. А та има така дума, бе. Не умоумава. Умова. И кажа, как ще? Не умоумажава. Не умова. Не умоумажава. Не умоумажава. Eventually. Момче, не мога да кажеш правилно. Виж. Пак наседнах майка му стара. Майка му стара. Прех. Ще изикам със сигурен, искам да качиш на тавана му. И ти пусне тази кличка на главата. Аз ли ти? Е, сега се наближи. Качих се на тавана му. Те. Сега ще спусна. И ще пусне тази кличка на главата. Мае, направо съм развълнуван. О, очаквам с нетърпение. Чай се изпеке. И сто, сто, бе. Направо там ми фетиш, момче. Ай, пусни ми количка на главата, бе. И стоя ми пречи сега. И мъгно, мъгно. Чакай. Ако дестартираме рунда, дали ще са такова мап? Мале, бутам га! Бутам га! Виждам га! Чакай, чакай да долу нагоре. Бутона. Бутона за идване нагоре, как е? Иди, бе. Иди, давай, бе. Добре. Стой там. Стой аз тук. О, мале, направо се чеше ръцете му, че. Оооо, усещам го, усещам го. Следи какво удря. Мале, тебе виждам. Момче? Ти пада има. Кво да? Ти не ще да пада? Това нещо искам да бъде фикснато. Искам да бъде фикснато. Колата искам да падне на главата. Да падаш ли, бе? Аз се пробвах, падаш. Не знам тук, що ни става. Ехе, сериозно. Ма, падна! Ма, пропусна главата ми, бе! Аз паднах вместо мене. Не, не виж къде си. Трябва да ги направя наистина ти да се рестартират. Да, не знам да. Ако съм пропуснал. Това е... Мале, панна! Мале, заседна! Мале! Мале, бутай ми га! Ма. Мале, бутай ми га, чай се кача отгоре. Бутай ма! Ей, кво фърчиш, ме? Дичай малко, е. Виж къде га навря. Баща на дупката. Баща ти ма запали. Чакай, чакай. Ще те босна с ние. Чакай, бе. Мале, ако съм клекнал, ако ма боснеш, какво става? Я. Босни ма ли е? Не мога да се контролирам, а. Чакай, стой. Стой, аз ще си дава пред ние. Докато се опитваш. Я. Не, това е да паниш собствения си капан. Това става, Равенчо. Добър вечер. Не съм те виждал много години. Жив ли си или си умрял? А той си жив, бе. Тук е ножаре, цар. Царе е ножаре. Царе е ножаре. Кова не е са? Кова не е муса? Чувата бе? А, добре. Което е? Което е? Е, малежата главата му. Къде ти на главата е? Мале, той избяга. Мъчение. Наистина, това е никога не впечатляващо. И нито лаптоп. Не съм го виждал никъде. Мале, ела. Хинаро, ела да гледаш порно. Хинаро. Хинаро. Ето го.
Това е любимият ти сайт. Где са? Нямат на лаптопа, бе, виж какъв си идиот. Отвори си очите. Големи бомби. Моля ви го как гледа. Финаро? Лаптопа. Сила Д. Маля, сила Д. Мале, мале. Идвайте бързо тук, идвайте на червения килим. Веднага. Хинаро. Хинаро. Идвай на червения килим. Тук искам да се кланяш винаги като дойдеш. Мале, Азис. Кразис. Застанете. Застанете пред трона. Виж го какво прави, кланя се. Кланя се, Хинаро, и аз се кланям. Какво да прави, бе? То ме е стрелял дупката. Бра. Какво да ми правиш, бе? Иска мъчения, стаята за мъчения. Те са на какво? Не, начискай бутона. Айде, натисна го и краш на сервер. Мае, тук съм на трона, всички се качваме на трона. А тук ток ли ма удря? Голяма забава, ей! Голяма забава, ей! Голяма забава, ей! Говори на българския пингвин. Това е спър... И... Ай да разгледам картинчи. Ей, това е. Разгледай. Сад. Сад. Ламджарят. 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 Мана слави! Слави, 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 който не е виждал слави, виж го какъв е гей. Той не е бил такъв. Лоло мат! Айде! Май, браво. Браво, Лоло, виж, заслужил си цял постер. Така всички ще се кланем на тебе. Застани, застани пред трона си. Застани там. Тук трябва да направят едно столче. Жаро, запиши дневника, едно столче за Лоло Мат. Те. Мале, аз съм. Това съм аз, хора. Я са кефе на мене си. Мале, имам мишка. Имам мишка в ръката си. Де коли, бе? И Кразис. Кразис, той е гей. Това е... Това са... Това сме ние, бе. Тук някой може да чете, ако иска. И наро, посеща е форма. Обаче хубаво се... Добре се е получава текстурата. Никата. Къде, бе? Къде? Опа! Падна дупката, бе! Обаче мисля, че... Ей! Спрете се, бе! Живота ми спрях ти, майка ви! Искам да живея дупката! Много добре те удрял главата. О, гейко стра, гейко. Мале, мале, тази направо те електризира. Добре, бе, чакай малко, може. Мале, и мен е много макеш. Мале, що ме изстрели нагоре, бе? Лазер, лазера ме изстрели нагоре. Бъгна го, бе. Бат, Георги. Тоя трон е много добре.
Направо за цялото семейство. За цялото семейство. Към моя си един трона. Което не са чувства ги. Не, тук порно има. Ей, бой. Тук е по-развалената текстура на Дарс. Това златото на кое е? Златото на кое? А? Не, не мога да влияе. Жаря, то ето ли. Моето е. Златото е при... На майка ти дава ми ги вчера, за да е... То спах. Слата нам джарят. Ей! Ей, пак ма вкарах, че в дупката, майка ви. Де ти пика, бе, кучета? И ме убиха сток. Дари ма вълната. Къде е това? Коя врата? Майка, братя, момчета! Парти ли имате там? Секс парти, а? Чупи стъклото, няма да чупиш. Четете на книгата, какво пише отдам. Озаря пише. Бах ти, идиотите. Чупи ме, не мое ме, а ти опитвай. Смъртта вълдаря между очите. Ей, това е. Признавам тази нало, лолумат, поне не умая да умреш. А тракторист ти къв си, бе? Ко ме буташ? Контролирай с малко емоциите. Ниже че да смие. Кинарушка са кефи, яко. Оп, яко, ева. Наро, прочи тука на табелата, какво пише. Това е точно информация за твоите нужди. Разбрали? Тост пък как умре, а? Както и ти умре първия път. Мале! Ей, Наро, какво правиш вътре? Панери има, мале вижте, всички са наредени тука. Всички са наредени тука. На разпит. На стената. Един по един. И Наро ще казва. Кое му ти кара? Не, нищо не виждам. Чакай майката. Не виждам. На вратата ме убиха. Убиха ме на вратата. Хидаро, хидаро, няма се научи да вариш към белите хора. Да не издаш дупите. Пак си мъртъв. Чуматата, чуматата удари. Обаче е хубав мап. Това съм си обаче никой път не може да съберем всички. Мале... Го люби спати глатък. Е, чакай, чувай! Виж го, виж какво не умря. Дай пъта, бе! Няма, това бутон за тебе ли направен? Ба трябва да направиш някакво лице, да я знам, с емотикон имам предвид. Някаква смисъка, злобна така. Къде е? На някой, на колите. Сад му баям и просто
Две Ама точки ти не са, и ще една ги скоба. оправяме, те няма да са те, бе. А, те Няма има. да изглеждат те. Аз те питах, синя ли? Червено, обаче между дупките, където е синьо. Да. Мале, това щото е? Не знам. Финал от стълбата, какъв цвят е? Ей, ми не може да се разбора. Какво се спрема? Малко ли пари пада в тия дупки? Къде са? Тук е царското общежитие. И пак паднах, бе! Пак падна дупката, бе! Майка му стара. И пак ме уби някой. Пускай се плавно. А я чакай. Понятно. Я чакай, я ме уби с вратата. Уби ме с вратата. Аре бе, убийте ме. Не може, тя е обезопасена, бе. И та врата искам да убива хората, бе. Не. Аз съм обезопасил. И нара, ти да ти прилича, да приличаш на врата. Кои са тия крака? Маеш на фики. Маеш на фики. Не знам. Имам и крака в сервера. Ай, вкарайте колата в дупката, бе. Ко се прави? Си едно не знаеш как действат работите. Ай, тук е в дупката, дед пада. Аз вкарайте го вътре. Дига, какво? Ко се чуете толкова? На вратата ще се чекнете. Отурете го и това вкарайте вътре. И пак аз трябва да въуча. Вратата. Иху аху. Ей, това е. Не бе, този път ни падна. Този път нарочно беше. Не може се отвори сега това. Не? Мога бе, което да си. Мале! Колата ма спаси. Виж какви фалшиви коли има тук. Мале! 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 Това оръжие обаче като го направя право и стреля на криво. И затова го сложих на криво да стреля направо. Да, забелязвай, че всеки рунд е те изкривено. Да, да, това го видях още от началото, направо се и те. И аз ми уя. Е, това е най-смислената прошида, която някога съм чувал. Мале, заседна ми във въздуха, момче. Че да ти пусне един стол на главата. Аз умрях.